Здравейте, Ама гъй, не ми прекъсвам тук, човек. Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Демарто и това е следващия клип на такова. Какво правиш, бе, шефе? Гърмиш крипари? Да, шефче. Седно, да видим са, чакай. Преди да започнем, трябва да вземем житото. Това готово ли? Не. Това. Преди да започнем да продължим мината, да? Да. Минута. Обрали жит. Да. Аз събирам с новото нещо. Трябва ли Семи? Какво казваш? Семи, трябва ли ти викам? Трябва ми разкопай едно тако. Това тако. Чай. Ти иска двете. Да, с нас е хидрон шадъл. Кое? Да. Това изкопай, човек, това. Това тук. Ама га, извиняй. Добре, така. Просто няма да скачаме върху тях. Как така ще се бъгни, бе? Това не е човешко, е. Да, сега мисля хидрон да снимам до към 12 часа, ти ще останеш тук. В смисъл, до към 12, докато се изморим и после ще снимам нещо друго. Докато ни писне, де? Остана обаче. Че малко се трябва това да го махнем. Ще ми стане така, че... Здравейте, моите билите е падал въдите. Шефе, че малко са, че, отивам да направи... Нещо, сега ще направя си. Не знам, обаче аз ще направя брадва, защото нямам дърво. Имам, бе. Аз ще дам брадва на половина камен. Имам. Някакво сървайвал, че ли играете по? Да, бе, аз съм това... Опа, не, ще бъда това. Че как някъде ще бъде? Искаш ли сега да те съдим за $1 милиард? Какво? Всъщност не. Да. Ама Защо какво се въобразява? ще съдя за $1 милиард. Филмиране, бац. Къде си в ментал си? Не. Че сега те видим къде си. Правя чест специално за Cobblestone. Специален чест за Cobblestone ти ли? Кой? Само един чест за Cobblestone ти ли? За Cobblestone, за такива работи. За дърво Cobblestone такива бигуци. И така ще изнасиля някой брутално. Окей. Това беше трудно. Ти можеш ли да се запазиш в тайната? Само как каза, сега ще изнасиля някой брутално. Това е хидро, Така, окей. Отивам да копая. Хидроне, каква е снимка на скайпа ти, бе? Това е хидрон. Сега забрих каква е. Каква беше снимката? Стих се. Това ти ли си, бе? Да, трофейс. Ти си трофейс, окей. Аз не съм мързелив, аз съм енергоспестяващ. Ама гъй. Копирайт. Копирай да Immortal спече. Да. Точно така? Точно, мощно. И така всички харесват страницата на Демарто, на хубава страница. И ако не лайкнете, ще пера си. Ако няма лайкнете, просто ще дете пишки до края на живота си. Те си има да е добрата и... Освен ако сте момичета, значи това е брутално. Ние до края на живота си, докато умрете. Аз нищо не казвам, не ме хейтвайте. Така хейтвайте го, пък ние ще говорим глупости, ха. Къде си? Копая ми... айрон. Дева, сам не искам да копая айрон на човек. Що? Защото ще се развали, гледай колко е яко така. Трябва да се развали това. Де го купай, бе? Де го купай? Вече го изкупах. Ще сложа малко така. Не, бе. Ама гъй! Още айрон. Няма го купая. Ако играем на шорт.
О, как се ми нерви, като няма шут. Ти ще си платиш. Чай сега. То с крафтинг кейбъл от тук да направим малко стълбички. Обърка, защо не се аднала скапаната камера, като за трети път я адвам, бе? О! Харесвам твой стил. Отва виж погледни... ще ти кажа погледни на мапа къде Аз са. верно ти казвам, при липсата на хора ще изнасиля себе си. Така че, това ще бъде Уау. брутално. Така че, какво ти кажа направо? Скарах се къл, бе! Викам, майко, нещо, крипър, зомби, тук ще ме изнасили. А то е нашия. Бах ти, как ме стресна. Не чудих да направим малко стълбички. Аз много ви слушам вас, какво говорите за изнасилвания на хора. О, мерси за кабел. Мръдни бе, човек, мръдни бе. Върни назад. Ти ще изнасили, бе. Аз дали не съм брутален? О, виж какво си намерихме. Ко? О, лапис. Че бе, аз си го намерих, бе. Ти нямаш право. Ще го... Ама аз взех 6. Добре, вземи и те вземи. Да е мортал. Дай. Да е мортал. Да. Като в едно клипче. Ето момиче без курвенска снимка. Сега да я запитам нещо. Какво да я запитам? Запита, не знам, какво правиш? Какво правиш? Искаш ли да ми видиш пениса? Аз като тебе за какво говори човек? А то за мен леле. Тогава съм се спукал от смех, човек. Леле, тогава. Тогава ще се насера от смях после, след клипа. Искам крафт. Ако знаете след клипа какво говори леле. Той е нормален. Такова разкажи малко тайни. Не искам да излагам Веном. Това Веном... Ама после след клипа като снимаме, бе. О, Не, няма такива. Ще го излагаш само на нас. Не. Че са? Той няма често. Тук кое ниво сме? Той не ти гледа клиповете. Сега си представяш, Веном почнал да гледа клиповете на The Immortal. Това ще е брутално. Не знам, аз стоям на 11 ниво и почвам надясно да ходя. Че малко, че. Така, добре. Така, почваме така. 3 надолу. И всяко ми кажеш, че ще отчуеш си злати. Така, 3 надолу, бе, човек. Ма ти си гей с железна кирка. Значи на тебе подарям ти тази, защото ми харесва. Аз имам железна, това не е въпрос, аз не искам да харча просто желязото. Абе, нищо не ме много то сега като вземем диаманти не даже ще направим. Да, ама виж са, човек. Аз искам да имаме за брони аз. О, редстоун, вземи го. За мен. За теб, браво. Че бе, аз трябва да служа торча. Да, тъкам 3 така. И хубаво е, по-добре да е нещо по-синичко те. Мортал, горе-долу прожектора искаш да има. Не знам, човек, два е така да го осветяват наляво надясно, докато тече песента и след това, после ще разберем. После вече, сега ще се разберем, без някакво... Интро му правиш, нали? Тако. О, там сега ще паднеш на редстоун между другото. Маля, братър, да говорим глупости, че ми се говорят глупости. Ама не, what the fuck? Тук, виж до бедрока, виж кой има. Мале, това, ако играхте кит, как ще се зарадвам, защото ще го помисля за такова, за... Дева. Забравих. Не знам докато ще го помисля с играта, ама ако искаш може да осветиш. Чакай. Аз ще го вземам за XP, просто по-нататък се енчантвам и нищо, нали? Да. След дълги. Супер бързо да се мърдат някакво, нали? Абе, по песента, човек. Слушаш песента и го правиш горе. Ритъма на песента. Добре, то е брутален, то е някакъв не човек. О, диамант, what the fuck, докова диамант? Я?
О, гъгъ. Огъма. Чакам да няма лава. Още един, what the fuck. А, да няма лава и копай до диаманта, човек. Идиотер. Идиотер. Доте. Зато имам 5 диаманта, нали? Защото съм идиотер. Браво. Добре, че... О, злато. Добре, че Добре, че такова. Почна да купаеш кола. мен не трябваше да се направя торчо, защото не исках да чакам. Ехехе. В крайна сметка пак заради тебе съм изкопал диамант. Да, значи аз съм бил виновник. Виновник. Добре, Виновник. след това с тези диаманти ще направим нещо важно. Кирки. Добре, код кажеш. Кирки, лад. Ама трябва... Трябва ни още един диамант Да, просто. Те се само изнасиля последния. Ама трябваше той тос. Айрон, от това. Добре, вече имаме диамант, така че ера не мога да го използваме, че е само да си свърша тези кирки. Ради, Да. Какво да ти кажа? Омага, забравих какво ще да ти кажа. Защо? Не, всъщност чакай малко. Но още няма да използваме айрон кирките, защото така де, няма да си правим айрон кирки. Аз имам айрон кирка. Защото просто ще си направим диаманти. Great logic. Да. Ама трябваше да купаем едно купче по-надолу, бе, човек. Що бе? Защото диамантите са на 11 ниво, по принцип, или на 12. Ами, ако има на 11 ниво диаманти, нали знаеш, че са под нас? Да. Да, че. Този да не е умен. Доста, И да аз ти така кажа. си мисля, бата. Аз съм най-умният човек в цяло. В планетата Земя. Май. Това бе забавно Тук има още кола, Какво е? Фук! Щупим се кирките. Пук! Ай сега. Да правя ли диамантени кирки? Имаш ли 6 диаманта? Не, имам 5. Ще чакай още един диамант. О, Чакай аз да ви тук дали ще ми излезе късмета с тя. нямаш проблем, шефче.